Влахов. Разказват членовете на избирателната комисия, че след приключването на изборния ден е възникнал спор за това дали 4 бюлетини са недействителни или не. В крайна сметка всички членове на комисията са се съгласили, че да, 4-те бюлетини са недействителни, защото са били попълнени по неправилен начин, с знаци, допълнителни с тройки по квадратчетата и така нататък. Всички са били единодушни, че това е така, но в този момент застъпничка се е обявила против това решение, започнала да повишава тон, да държи сметка на членовете на комисията, защо вземат това решение. Малко по-късно, отново преди малко разказаха пред нас членовете на секционната комисия, в помещението, без да имат право на това, нахлуват човек, който се представя за общински съветник, но не си казва името. Член на районната избирателна комисия тук от РИК, който ще търсим по-късно да отговори дали това наистина е било така и дали има право на това, както и непознат младеж. Започва разправия, започват заплахи, неочакваните посетители започват да роват по бюлетините, да пипат по бюрото на шефката на комисията. Малина Бойчева е нейното име. Тя няколко пъти е повишила тон, помолила е те да напуснат, след това е помолила по-агресивно да напуснат. Повикана е полиция. От оплахата в крайна сметка Малина Бойчева и прилушава, както и на едно от момичетата застъпнички в секционната комисия. Пристигнала е полиция, пристигнала е бърза помощ. Там на място са се свестили и двете дами, не се е наложило нещо по-драстично. Шефката на комисията си е извадила медицинско. От районната избирателна комисия дойдоха също да проверят какво се е случило. Шефката на комисията беше в училището, когато ние вече пристигнахме. Даниела Петрова излезе малко след това, каза, че иска всички от комисията да се съберат и да обсъдят заедно случилото се и да излязат заедно с решение, и преди това няма да коментира. Преди броени минути разбираме обаче, че на този етап те са се отказали изобщо да коментират случилото се, макар че в него е замесено името и на член на районната избирателна комисия. От секцията увериха, че неочакваната намеса не е нанесла никакви щети по бюлетините. Те допреди броени минути приключваха с описването на всички изборни книжа. Очакваме ги всеки момент да дойдат тук пред районната изборна комисия. И най-важното, в крайна сметка, което чухме по време на импровизирания брифинг на Малина Бойчева, беше, че освен разправията, повишаването на тона, неправомерното нахлуване и всички останали неприятни неща, там са се чули и сериозни заплахи от типа на, цитирам едно от момчетата застъпници, които бяхме там: "Ще ви коля." Произнесъл го е неочаквания посетител, който така и не се е представил. За сега това е. Ще продължим да следим случилото се. Малко е трудно да се ориентираме в него, тъй като на практика нямаме имена, освен това на члена на районната избирателна комисия. Той се казва Беркант. Ще се опитаме да го намерим, да го попитаме какво се е случило и да разберем какво следва от тук нататък. Калина, благодаря ти. Калина Влайкова от Кърджали, наистина относително